Намираме се при пчелин консарто или нещо такова. 24 кошера, 25 кошера. Първия, който отворихме, беше загинал, но след това му дадохме малко пило, мед, прашец и пчели и го оставихме да си направи майка. Оттам нататък всичко беше нормално. Пчелите са просто любопитни, малко летят около нас, но в принцип всичко е наред. Както се вижда, всички кошери, които работят, са на по 5 корпуса. От горе до долу, пълни с пчели. Датата септември 14. Тъкмо са приключили дъждовете в Аризона, тази част, където сме ние, и в момента започва цъфтеж на есенните растения, от което се очаква естествено да има сбор. Виждат се купчини от празно оборудване, също и прашецеловители. Това е количката, с която транспортираме корпусите за мед. Медът се вади рамка по рамка и се слага в количката, след което се качва на трака и с платформичката се вдига нагоре. Семействата от тук надолу още не са работени. Току-що имаме малко почивка и поемаме въздух. Температурата е около 30-35 градуса, може би. Много е важно човек редовно да пие вода и да балансира загубената течност чрез потенето. Така, ще се видим в следващият ни клип. Довиждане! Това са растенията, които в момента цъфтят в Южна Аризона. Имената на тези цветя не ги знам, но например това тук се нарича Golden Rod, което е основно медодайно растение. Обръщам малко камерата към мен. След като сме работили около 3 часа до момента, пчелите са доста около нас, но това е напълно нормално. Малко показвам около лунността, хълмисто. Ние сме в подножието на хълмове, където са поставени пчелите, за да имат възможност да летят нагоре по хълмовете и надолу към равнината, а също така и настрани в подножието, където могат да покрият. Радиусът на покритие е около 5 до 8 мили. Това е, което Диласпи твърди и може би е напълно права, защото тя има доста голям опит в това начинание. Кошерите, които се виждат, всъщност трябваше да започна с това, че все още се намираме на 14 септември в Констранто. Пчелин с 25 кошера, 2/3 или 3/4 вече сме минали, остават около 5 кошера, които са доста към края. След малко ще си тръгваме обратно. Това, например, са 3 кошера, които все още не сме ги отваряли. Вижда се как пчелите си имат входове от страни и отгоре. Всички кошери се оставят през лятото с отворена покривна дъска с ширината може би на молив, за да могат пчелите да влизат в кошера.
и за по-добра вентилация. А камъкът отгоре служи като сигнал за пчелина, за пчеларя. Камък в средата означава всичко е наред. А когато семейството е без майка, се поставя в тази част тук отпред по-малък камък, което ще се погрижа да покажа по-късен стадий.